Здравейте, приятели! Вие знаете, че тук обикновено говорим за звездите, за енергията и за духовните послания, които Вселената ни изпраща. Но духовността не е само в небето. Тя е в малките избори, които правим всеки ден тук на Земята. Днес ще ви покажа нещо необичайно за канала. Как да се направим домашен препарат за пране. Защо? Защото чистотата започва отвътре, но се отразява и навън. В нашия дом, в дрехите ни и в начина, по който се грижим за природата. Това е малък акт на любов към себе си, към семейството и към нашата майка Земя. Преди да ви покажа самото приготвяне, искам да ви разкажа защо всъщност се струва да направим този избор. Домашният препарат за пране има няколко големи предимства. Той е щадящ към кожата, към тъканите и към екологията. Няма тежки химикали, които да дразнят кожата, да натоварват организма ни или да избелват цветовете на тъканите. Екологичен е, защото когато избираме по-чисти и безвредни съставки, ние пазим водата, почвата и всичко живо около нас. Икономичен е. Няколко прости съставки стигат за десетки изпирания. И най-красивото. Той носи символика. Той е малка алхимия у дома. Превръщаме обикновени съставки в нещо, което ни дарява чистота, лекота и самостоятелност. И точно както звездите ни напомнят за хармония и баланс, така и този малък ритуал да си приготвим сами препарат за почистване, може да внесе повече хармония в ежедневието ни. Ето тук съм приготвила съставките за нашия домашен перилен препарат. Но преди да преминем към тях, ми се иска да споделя с вас какво ме подтикне към тази стъпка. Ако бързате, погледнете в тайм-кодовете в описанието на видеото и преминете направо към начина на приготвяне. И аз, като всеки човек, предпочитам да си купя това, което ми е необходимо и да вложа вниманието и енергията си в по-интересни дейности. Вместо да проучвам различни рецепти, съставки и мнения, да експериментирам без гаранция, че ще постигна добри резултати. Но животът понякога е неумолим, когато е решил да ни тласне в определена посока. Заедно с съпруга ми живеем на село. Аз основно се цапам в градината, а той в непрекъснатите ремонтни дейности. Работните ни дрехи се замърсяват много, особено неговите. Строителни лепила, масла и разни почвени отсветители, докато се рови в земята. Всеки път си купувах различен перилен препарат с надеждата, че новият ще бъде по-добър и ще успява да почиства силно замърсените ни дрехи. С всеки следващ препарат разочарованието ми растеше, а заедно с него и недоволството ми. Имах усещането, че фабриките за перилни препарати работят само за тези от нас, които работят в офис и не се цапат много. Няма да коментирам цените, силните ароматизатори и изненадите от дразненето на кожата. Както винаги, Вселената деликатно ми предложи решение на проблема, като предложи на вниманието ми възможност сама да се приготвя препарат за пране. Месеци наред провеждах експерименти с различни рецепти, докато накрая резултата ме зарадва. Купените от мен препарати така се стоят в опаковките вече цяла година. А аз при всяко простиране изпитвам задоволство. Дрехите са много добре изпрани и имат лек аромат на чисто, подобно на бебешки дрежки, изпрани със сапун. Сигурно ще ме попитате, защо толкова дълго не съм споделяла радостта си от тази рецепта с другите. Истината е, че се опасявах да не се образуват отлагания от препарата върху частите на пералнята и вместо услуга да ви причиня вреда. Но съвсем скоро пералнята ни се повреди и се наложи да бъде разглобена. Съпругът ми беше убеден, че причината е в дългото използване на домашния препарат за пране. Но резултатите ни изненадаха. Първо, причината за повредата беше гвоздейче, изпаднал от работните му дрехи и заседнал в помпата за вода. И второ, никъде, по нито една част, не намерихме отлагания от моя препарат. Много се зарадвах, защото има различни мерки, които се използват за предотвратяване на отлагания, като използването на оцет в отделението за омекотител или веднъж месечно изпиране с програма на 90 градуса. Гордея се, защото нито веднъж не съм прилагала тези методи, а частите на пералнята светиха от чистота. Обикновено използвам програми на 30 и 60 градуса. Явно тази температура е достатъчно висока, за да разтвори всички съставки и с изплакването да бъдат отмити,
както от прането, така и от частите на пералнята. И ето, днес стоя пред вас, развълнувана, защото мога да споделя личния си опит с вас и с чисто сърце горещо да ви препоръчам домашния перилен препарат. Вижте основните му съставки: сапун, калцинирана сода и вода. Първо ще се спра на всяка от тях, а след това ще отделим внимание и на допълнителните съставки, без които препарата също запазва качествата си. Сапуна. Можете да използвате всякакъв вид сапун, дори коричките от използваните вече сапуни. Аз съм експериментирала с евтин и скъп тоалетен сапун, с сапун за пране, с сапун за петна и дори с домашен селски сапун, направен от свинска маса. Не открих разлика в резултатите, освен в добавката на селския домашен сапун. Препарата се получи по-рядък, но изпираше добре. При избора на сапун имайте предвид, че в 1 литър препарат се съдържат 15 грама сапун. Неговата роля не е да почиства, а да усапони разтвора и да му придаде необходимата консистенция. Втората основна съставка е калцинираната сода. Аз, като Тома Неверни, се усъмних в твърдението, че е безвредна и направих лично проучване. Резултатите ми изненадаха приятно. Оказа се, че калцинираната сода е сода бикарбонат, от която чрез изпичане се изпарява част от водата и част от въглеродния диоксид. Химическият състав се променя и от сода бикарбонат се преобразува в калцинирана сода. Интересно е, че този процес може да се осъществява и в домашни условия. Познайте дали, аз вече съм опитала. Да, но има някои тънкости, които все още изглаждам. Когато получа отлични и повтарящи се резултати, ще ви покажа как се прави и тази магия. И третата основна съставка е водата. С нея не съм експериментирала. Използвам обикновена чешмяна вода. Тъй като в състава на препарата водата е около 90%, не е изключено меката вода, дестилирана или минерална, да оказва влияние върху мекотата на тъканите след изпиране. Доказването на това твърдение все още предстои. Тези 3 основни съставки са напълно достатъчни, за да се направим качествен домашен препарат за пране. Но към тях аз прибавям малко количество морска сол. Тя е важна за почистващият ефект. И малко количество сода бикарбонат, която пък омекотява водата. В повечето рецепти се препоръчва да се добави малко количество етерично масло. Някои го използват за аромат, но моят опит показва, че то се изпарява при сушението на дрехите. Други добавят определен вид етерично масло, заради качествата му да успокоява кожата или като дезинфектант. Но аз имам много по-действаща идея, която ще споделя с вас в някои от следващите видеа по тази тема. И така, вече сме готови да пристъпим към алхимията на добрата домакиня. Настъргваме 50 грама сапун на ренде. И към него добавяме 500 мл кипяща вода. Тук можем да прибавим и 1 чайна лъжичка морска сол, за да се разтвори в горещата вода и да се разпредели равномерно в цялото количество от препарата. Разбъркваме периодично до разтваряне на всички частици. В друг съд измерваме 150 грама калцинирана сода. Към нея също прибавяме 500 мл вода, която вече е достатъчно да бъде гореща, близо до точката на завиране. Содата се разтваря бързо, след кратко разбъркване. Тук можем да прибавим и 1 чайна лъжичка сода бикарбонат. Към сапунената смес добавяме 2 литра и половина вода, без значение с каква температура е. След това добавяме и солената смес. Сапуна веднага влиза в реакция с содата и получаваме маса с плътна консистенция. Разбъркваме добре и оставяме за няколко часа. По време на експериментите си изпробвах и вариант да поставя готовата смес на котлона и да разбърквам до завирането й. След това изчаквах до пълно охлаждане, но не намирам разлика в качеството на двата препарата. Затова вече не се старая толкова.
Може би у вас ще се породи естествен въпрос какъв съд да използвате за приготвяне на препарата. Аз използвам тенжера, която отвън е красива, а вътрешното й покритие е повредено. Препаратът не е агресивен и в никакъв случай няма да повреди съда, който използвате. В случая важното е този съд да ви е удобен. Достатъчно е прясно приготвеният препарат да престои няколко часа, но аз често го приготвям вечер и едва на следващия ден, след като се прибера от работа, продължавам процедурата. Препаратът вече е готов за употреба, но за по-лесно използване аз го наливам в шишета. Разбивам получената гъста маса с пасатора и я разливам в пластмасови шишета от безалкохолни напитки или от течен перилен препарат. Може да оставите препарата в съда, в който сте го приготвили, или да го налеете в буркани или кофички. Но аз не ви препоръчвам това, защото е по-неудобно за дозиране. С течение на времето препарата отново се връща към гъстото си почти твърдо състояние и част от водата понякога се отделя. Преди употреба задължително трябва да се разклати енергично. Затова не пълним бутилките догоре, ако сте забелязали. Ако съхранявате препарата в кофичка, трябва да го разбърквате преди всяко дозиране и няма да сте убедени, че отделената вода ще се разпредели равномерно в цялото количество. Да предположим, че вече сте направили първия си опит и той се е оказал успешен, защото просто няма какво да се обърка. С усмивка се спомням колко се гордеех със себе си, когато преживях това. Чувствах се като истински алхимик. Самоуважението и самооценката ми скочиха до тавана. Може да ме разбере само този, който също го е преживял. След еуфорията настъпва моментът на истината – първото пране. Всички източници определят препоръчителна доза за 5 кг нормално замърсено пране от 150 мл препарат, а за силно замърсено пране 5 кг 200 мл. Но аз се презастраховам и винаги използвам с 50 мл повече. Имам случаи, в които по грешка изливам по-голямо количество препарат. Въпреки това, под дрехите ни остават бели петна, както след някои прахове. Както вече разбрахте, може да използвате домашния препарат за пране с перална машина. Но той дава отлични резултати и при пране на ръка. Особено доволни ще останете, ако предварително накиснете дрехите в гореща вода, поне за 30 минути. Ще ви споделя и още един малък трик. Когато върху някоя дреха има петно, дори може да е старо, преди да пуснете пералнята, нанесете от препарата върху петното, така че тъканта да се навлъжне. Аз правя това обикновено с покривките след хранене. Поставете въпросната дреха с другото пране в пералнята. Излейте в барабана директно върху дрехите дозата препарат и стартирайте програмата. След приключването й, когато отворите вратичката, ще ви лъхне свеж аромат от действото на чисти изпрани дрехи. Ако предпочитате по-наситени аромати, то използвайте ароматизатори или омекотители за пране по обичайния начин. Напомням, че можете да използвате препарата в програми с пране от 30 до 90 градуса. Аз използвам 30 градуса за дрехи, които сме обличали без видими белези от замърсяване, и 60 градуса за силно замърсените ни работни дрехи. Мисля, че казах всичко, но ако съм допуснала пропуски и у вас възникнат въпроси, моля, задайте ги в коментарите без колебание. Ето, приятели, чрез мен Вселената подхвърли топката във вашите ръце. Ще опитате ли да влезете в ролята на алхимик или ще продължите по обичайния си начин, зависи изцяло от вас. Аз мога да ви обещая само едно, че ако решите да участвате в приключението, резултатите непременно ще ви зарадват. Защото нашият домашен перилен препарат е простичък, естествен и много по-близо до природата. Както сами се убедихте, съставките му са най-обикновени. Те не могат да навредят нито на кожата, нито на тъканите, нито на природата. Дори напротив, могат да ни дарят мекота и удовлетворение, че сме направили стъпка напред към по-добра грижа за себе си, за хората, които обичаме и за нашата планета. Вярвам, че духовността е и в тези малки избори. Да внесем чистота не само в мислите и емоциите си, но и в ежедневието си и в дома си. Всеки такъв жест е стъпка към по-осъзнат и по-хармоничен живот.
Какво решавате? Бихте ли опитали да направите свой собствен препарат за пране? Или може би вече имате подобни малки тайни за по-екологичен и чист дом? Ще се радвам да споделите в коментарите. По вашите лайкове ще се ориентирам дали темата ви е интересна. Ако е така, ще ви изненадам приятно с още рецепти. Простички, икономични и екологични. До скоро!